Здравейте! Ще споделя с вас един много прост и ефикасен лек за напукани пети. Зная тази рецепта от моята баба, която в средата на миналия век, имайки подобен проблем, един ден, както била в трамвая, при нея се приближила една жена и казала, че ако иска да се справи с този проблем, може да го направи като си намаже петите с кремче, направено от краве масло и настъркана тиквена дръжка. Баба ми първоначално решила, че жената се шегува, но решила да опита и нещата се получили. След това даже имала възможността и тя на принципа предай нататък да помогне на друга жена, споделяйки рецептата. На същия принцип реших и аз да споделя, защото мисля, че има много хора, които страдат от напукани пети и биха си помогнали с тази лесна рецепта за цяр. И така, показвам какво е нужно. Тиквата няма да я ползвам, само ще покажа какво ползвам. Ето тази дръжчица тук. В случая е по-малка, но винаги когато имам тиква, си запазвам дръжката. Ето, това са от други тикви, дръжки, които съм запазила. Те са напълно сухи и няма време, могат буквално десетки години да стоят и след това да бъдат използвани. Другото нужно нещо, краве масло и ренде, на което се ползва ето тази част, която обикновено винаги съм се чудела за какво се ползва, но ето в случая има начин за приложение. И така, от дръжчиците, които имам, си избирам една на принципа, че да ми е най-лесно да я държа и просто на ренденцето не е много лесно. Ей така, я стривам, докато се получи фин прах. Няма конкретно количество като пропорция. Може би в случая ще направя около чайна лъжичка фин прах от тиквена дръжка. Той е като много финни дървени стърботини. В самата тиквена дръжка има вещества, витамини и други, които са много полезни и подхранващи, и в това се крие на този цяр тайната. Маслото е за омекотяване и за да може сместа да се получи само като крем, защото ако се сложи човек на петичката такива прашинки, само тях, надали ще има много добър ефект, но маслото отпуска и благодарение на него след това нещата се получават. Ето така, настъргах си малко. Значи, ще покажа сега какви са моите петички. Ето, през зимния сезон се случва, може би от липса на витамини или от изсъхване, но винаги ми се напукват петите, така че директно и рецептата ще я използвам да си помогна. Сложих настърганото в малка купичка и към него ще добавя малко масло, за да стане на кремче, и просто ще го разбъркам. Ей така, не е нужно много, мисля, че за това количество това би било достатъчно. След което просто чрез натискане го умесвам до получаване на хомогенна смес. Нарочно съм направила малко, защото смятам, че щетата, която имам, не е голяма и с 2-3 намазвания на базата на опита би трябвало да се получат нещата. Ето, това е готовото кремче и така просто го слагам в хладилника, а преди лягане ще го намажа и на петичките. И накрая да покажа как действам с импровизираното кремче. Ето я петичката, взимам малка част от полученото мазило и просто намазвам там, където е напуканата част.
след което съм си приготвила стреч фолио, защото с него ми е най-лесно, но спокойно може да се използва и найлоново пликче. Това е защото трябва да известно време да подейства мехлема и просто трябва с нещо да предпазя така от зацапване. Навивам кръчето. Ето така, не прекалявам, не стягам. Идеята е просто маслото и въобще намазаното да остане на петичката, след което слагам едно чорапче и в този вид спокойно, без да е стегнато, може да се спи, а на сутринта ще го махна. На сутринта просто ще сваля цялата част и ще почистя. Така. Само ще забърша да не цапам. Може да се измие хубаво. След което няколко дни, колкото е нужно, процедурата се повтаря. Ето и какъв е резултата само след 3 дни ползване. Като единственото нещо, което ползвам при къпане, това е изтривам с камъче за пети или пемза. Мисля, че резултатът е много добър. Това е. Ще ми е интересно да споделите вашият опит в коментар. Благодаря ви.